Темите от вестниците, темите, които и вие ни спрашвате в рубриката Аз репортера. Започваме с преглед на печата и първа страница на вестник Труд, която отново е посветена на продължаващите пожари. Пети ден игра с огъня в Кресенското дефиле. Пети ден продължава играта с огъня. Именно там над 500 души се опитват да овладеят пламъците, които лумнаха в четвъртък и вече са унищожили над 16 000 декара площи. Опасността остава, предупреди вътрешният министр Валентин Радев. Местните говорят, че овчар е хвърлил пиратки по животните и това е причината за пожара. Няма отговор, кой е виновен, обаче все още официално за бесвето. Местните подозират именно въпрос ният овчар. 15 милиона лева и 50 години са нужни за възстановяване на гората, като част от коментарите, които може да прочетете и във вътрешните страници на Вестник Труд. Ние по-късно ще се включим с Ирина Жерева, за да разберем каква е актуалната обстановка днес и как хората се връщат към опожарените си села и дали имат проблеми наистина с това да се върнат по домовете си. Още от Вестниците, преди да преминем към сигналите и след малко в спортната рубрика ще коментираме как. Протекоха и боксовите матчове, събота и е неделя, пък и футбола, разбира се. Но от това, което ви показах в началото на предаването за разликата на цените на дизела, е с 42 стотинки разлика зареждаме най-скъпо на магистрала Тракия. 42 стотинки е разликата в цената на дизела в различните градове и бензиностанции у нас. При най-масовия бензин пък маржът е с 34 стотинки. В последният работен ден на миналата седмица А95 на най-ниска цена можеше да бъде зареден в Добрич и Русе на лев 77 за литър. В София горивата са най-скъпи, но отделни обекти, шампиони по цени, имат извън нея. Най-скъпият масов бензин в петък се предлагаше на Калотина, както и на автомагистрала Тракия до Пазарджик 2 лева 11 стотинки за литър. Най-много за дизела пък плащаха в Омортак също 2,11. Разминаване в цените има и в различните бензиностанции от една и съща верига включително. Така, пълненето на резервуара може да не излезе с 20 лева разлика според мястото, където зареждаме. Със сигурност това не е генерална или изключително нова вест за хората, които всеки ден са по пътищата от вестник. Сега на първата страница броят на хората без здравни вноски пак започна да расте. 74 000 души в повече са неосигурените през изминалата година. И още малко подробности. За първи път в последните години броя на хората без здравни вноски расте вместо да намалява сочат данните от отчета на бюджета на здравната каса за 2016 година Именно към 31 декември 2016 година неосигурените лица са общо 18,8% от структурата на лицата водени като задължително, здравно осигурени или в абсолютната стоеност те представляват 1390 и милион 392 хиляди души или с 73 хиляди души повече, което представлява увеличение на хората, които не са си внесли здравните вноски. От първа страница на Вестник сега, обикновено поглеждаме и на последна, за да видим какъв е коментара на Христо Комарницкия. Той е посветен на срещата, разбира се, на Бойко Борисов, както и на Румен Радев, разбира се, с Макрон, семейство Макрон виждаме в прегръдката на Бойко Борисов. По-късно ще коментираме и с Раданка с Мария Конакчиева и с професор Любомир Стойков. Какви бяха посланията на тази среща? Кой какво успя да спечели, да извоюва? Дали наистина рейтинга на Макрон пада главоломно? В Франция, това поне което казват френските медии, което отбелязват те, след посещението не само в България, но в Румъния и в Австрия и срещата с лидерите на страните от Източна и Централна Европа. Септември ще е топъл и сух, идете на юг. Ако все още не сте ходили на море, или поне ам, искате да го повторите или по третите, там ще става заплаш. Една тема, която продължаваме днес от миналата седмица, защото. Изключително нагло и брутално беше убийството на 11-годишната Никола в Бургас. Опитаме се да разберем повече детайли. ДНК на Иван открита по телефона на Никол и ножа с който е убита. Открита е ДНК от задържания Иван Иванов по ножа с който е намушка на, на 11-годишната Никол и от Бургас. И по телефона включително разкриха пред 24 часа разследващи. Както вече съобщихме, след убийството на Иван той се опитал да изтрие чатовете от телефона на Никол, но не е успял да влезе, тъй като апаратът на момичето е бил с парола. Момчето пробвало да щупи телефона, но безуспешно. Апаратът, както и раницата на момиченцето, са били открити в дома на Иван в бургаският квартал. Меден рудник. Бащата на Иван каза, нека да обвинят сина му, или сина ми, да, да го цитираме, но ако има достатъчно доказателства, семейството на Иван казва, че той не е способен изобщо да извърши нещо подобно, но днес ние ексклюзивно ще разговаряме с Бащата на Никол, така че след 8 часа ще можете да чуете и неговата версия, разбира се, и неговият разказ. За съжаление на тази тема. И още едно заглавие от а, вестниците днес. Парламентът започва с а, закона за концесиите. Съвсем скоро започваме да говорим още повече, включително за политика. А, депутатите приемат новите текстове в Гражданско процесуалния кодекс и слушват кандидатите за Висшия съдебен съвет. Така че най-вероятно и те вече се стягат след тази а, седмица. Последна на август, с само един ден от а, септември работен, да започнат а, на ново заседания от следващата седмица. Сега е ред на вашите сигнали в рубриката Аз репортер и първият от тях. От доста години в района на Троянското село Гумошник напрежението от 220 волта, което се подава към абонатите, варира от 160 до 240. Това причинява голям всекинемен дискомфорт на абонатите, особено през почивните дни. Ниското напрежение е равно на стреси на, на всяко домакинство. Наблюдение, дебнене, кога да се включат перални болери и други електрически уреди. Второ, повредени или изгорели уреди. И трето, плащане на по-високи сметки за ток от реално потреблените мощности. Да на това писмо, чрез вашия ефир, да стигне до ушите на електроразпределителното дружество ЧЕС. Миналата седмица пък ви показахме как ЧЕС се опитват да дебнат хората, които кърдят ток, крадат електричество, дали са повече в кварталите е, с ромско население или пък в центъра на София включително. Е, по тяхна статистика, почти е, е, изравнени с резултатите за това кой се плаща и кой краде ток в е, село Галиче като статистика, но нека да се погрижат и за разликата в напрежението, което тормози хората и ние ще се опитаме този сигнал наистина да стигне до чес. Да се смеем или да плачем ни е написал следващия зрител от София. Смелчагата, както е нарекал неправилно паркиралия шофьор, е оставил така колата си на булевард Черни връх около 18.30 часа на 23 август. Смелчага с сигурност на тротуара. Е, тротуара там е достатъчно широк, вече е ремонтиран с нови плочки, така че защо да не спрем автомобила си върху новия тротуар, като най-вероятно няма да има кой да ни санкционира и сме сигурни, че това тук не се е случило като санкция.